Опа! Айде пак да ви предложа една много вкусна и хубава пица, здравословна. Слагам овесени ядки в блендери, блендирам да станат като на прах. След това изсипвам в голяма купа овесените ядки и добавям около 3 или 4, или не помня вече колко добавих, лъжици пълнозърнесто брашно. 3 лъжици, естествено, шегувам се. След това ги обърках хубаво и изчистих набързо, жената да не вика покрай мене. Подготвих си извара българска, заедно с 3 яйчица. Разбърках хубаво 3 яйчица и сложих 2 лъжици извара в отделна купа, заедно с яйцата. Разбърках хубаво тази прекрасна смес. Добавих нашенска шарена сол, доволно да има, и малко солчица така, да стане соленко. Разбърках всичко това хубаво и го добавих към пълнозърнестото брашно, заедно с овесените ядки, които смлях по-рано. След това омесих хубаво всичко, забърсах пак едно парцалче да си нямам проблеми след това. И ето го. Нещо като тесто. Фанах и го размачках малко от тук там и ето. Готово е за печене. Бутнах го в фурната. Изпекох го за около 25 минути на 190 градуса и бам! Чушките, доматите и кромида готови. Кисели крастечки, бам! Готови. От домашното кашкавалче, което направих вчера, готово. Хайде да ги мажеме нещата върху пицата. Вадя пицата, слагам доматено пюре, хубаво да има. После настъргана моцарела кашкавал, така хубаво да има от всякъде обилно. И почвам да редя. Ето я, готова. Готова за печене. Връщам обратно в фурната на 170-80 градуса за около 30-35 минути и я да видим. Всичко е прекрасно. Животът е хубав. Вижте какви цветове, какво нещо. Режа ли режа? Ето я. 2 парченца. Прекрасно.